Добро утро на всички! В навечерието на светлия християнски празник, който му казват Велик ден или Възкресение Христово, сега е всъщност 5 часа и 18 минути чешко време, т.е. българско е 6 и 18 сутринта. Датата е 23 април в България. В момента празнуват Възкресение. Тук го празнуваха миналия уикенд, миналата петък, събота и неделя. Та пратиха ни от България един филм да го гледаме и снощи отделихме време с съпругата ми да го погледнем. Същевременно филмът трябва да бъде християнски. Аз първоначално си мислех, че ще е някакъв окултен филм. Накрая още само като влезеш, нали, в началото като влезеш да го гледаш, всъщност става ясно, че трябва да е християнски. Някакъв си човек, който не го знам, Венци Иванов, явно има Facebook страница Християнски откровения, там я има като реклама. Тоест филма се промотира като християнски. И става дума за това как изглежда Исус Христос в дадения момент, т.е. идентичен ли е с картинките, образите, които сме свикнали да го видим от филмите, по Фейсбука, всичките снимки, които се споделят, съответно и иконите, които пък са още от време едно. Тая тема съм е засягал много пъти, ама няма начин, трябва да си кажа мнението по филма. Как се казва филма? Раят съществува. На английски е Heaven is for real. Така. Значи, това е историята. Един баща, едно семейство с две деца, момиче и момче. Момичето 6-7 години, момчето на 4 години. Всъщност той е главният герой, който получава видение за рая как изглежда, когато се разболява, там е от висока температура, пука му се на мисите, на 3-4 ден така го разбира, така да до болница. И там на болничното легло бащата съответно, той се моли, той е един такъв пастор, който малко дърводелец, малко пожарникар. Имат и дългове така. В Америка, Небраска. Небраска съм отиграе историята, но ясно, че в Америка няма да е в България. То дори в България да има нещо такова, кой ще почне да го филмира. Като историята почва с едно момиче, което пък на около 8 години и рисува един портрет на някакъв човек, съответно, което е пък от Литва. Накрая всъщност се разбира, че и тя има сънища. И всъщност не е само, то не е точно сънища, ами преживявания извън тялото или видения, откровения. И последствие го рисува. И така завършва филма. Няма ви го разказвам, само горе-долу да виждате, нали, основните неща. Следника на американска история, както ви казвам. Пастора го е дал от идеята, в които той не вярва, защо станал пастор, защото дявол бил с него много добър. Дали въобще вярва в Бога, явно някаква част от него вярва в Бога, но те не са хора, които вярват в реално съществуване на духовния свят, защото след като той магия получи видението от Ковен, всички бяха шашнати и взеха да се държат рационално, както обикновено ние възрастните се държим. Филма ни беше изпратил с забележка, че това, което ние възрастните вярваме за Исус Христос или как изглежда и т.н. не всеки път отговаря на действителността и че трябва едва ли не да приемем за чиста монета това, което някакви 4 годишни деца, явно това по реален случай, са казали. Сега, ако са казали 4 годишните деца или 94 годишните старци по време на
Никейския събор, мога да ви кажа, че мен много слабо ме интересува, може би прозвучи така доста изрязващо. Но в Библията ни е написано как в момента изглежда Исус Христос. Затова като говорим за това как изглежда Исус Христос, трябва да направим разграничение. Аз тази тема съм обсъждал преди, особено като това на темата за иконите, т.е. образите на Исус Христос, как изглежда. Да громя православието. Трябва да направим разлика между това какво искаме да кажем с това как изглежда Исус Христос. Как е изглеждал, докато е бил преди 2000, около 2000 години на земята в нормално тленно тяло. Или след възкресението и 40 дни след това при възнесението, когато сяда отдясно на отца. А баба Мецо, че не си ли вярваш в тези неща? Че не си ли вярваш в тези неща? Да, вярвам. Не съм като пастора, който цял живот проповядва и накрая като даде време се срещи с духовния свят и се облещи. Аз вярвам, тъй защото са имали свръхестествени преживявания, не вярвам само в ангелите, защото там имаше, нали, сцени, в които ангелите му пеят на тези дете, нали, то описва. Аз вярвам и в другата страна, другата страна на барикадата е в демоните, в целия духовен свят. Не е някакво такова просто религиозно християнство, това е моето нещо. Да, да, ние знаем, че ти си откачен харизматик, знаем, давай нататък. Както и да е. И бащата почна туя, онуя, напред, назад, да търси да такова, по психолози ходи, той пита за съвет, той не пита за съвет, те взеха да се чуят вече да го махат да не е пастор в църквата, защото иска да им проповядва някакви сладника и работи, някакви морални принципи, той така, нали, обичаше да проповядва. Съответно, но повечето от хората там, от църковния свет, ходиха там по традиция. Така, много наистина напомня църковните посетители в днешно време. Тоест, ние сме едни християнизирани невярващи хора. И като става дума за духовното, дали има и 5-10%, които така се осмеляват да повярват, да кажат, че нещо такова въобще има. Тоест, трябва да си го преживял. Или ако срещнеш пък някой, който го преживял, съответно то надраства. Рационалните ти възприятия се чуеш дали не е откачен. Изведоми за вас, аз мога да бъда съответно откачен. Да, баба Мецо, ти си откачен, зато и да слушаме. Безплатно шоу се правим, другите такова шоу ни предлагат. Така. И в крайна сметка бащата почна се запитва вярва ли, не вярва ли, вярва ли, не вярва ли. Детето съответно видява в рая, т.е. в дадения момент в рая дядото на баща си, който той няма как да го знае как изглежда. Бащата вади снимки, дядката се чула, детето му казва, че в рая няма хора се чула. Т.е. идеята е, че всички са здрави, всички са млади, да го познава там на една снимка. Ето е бил млад. По-млад. Да. Съответно се оказва, че те са имали и друга дъщеричка, нали, това семейство, която е починала преди раждането, т.е. в утробата на майка си. И той там я намери, тя пък го прегърна и беше без име, защото те не са е дали име, нали, тъй като починало детето. Нали, болезнени теми така. Едната от църковните настоятелки, която се показа като голямо плътско гиме, беше ядосана на Господ, защо нейният син, който е морски пехотинец, нали, в Америка, там явно загинал по време на служба човека. Що Бог не го взе, пък детето на този пастор го върна. Абе, абсолютно, така да се каже, доста бих казал,
прозаичен филм, но болките на хората там са описани ясно и как те се оправят с тях. И резултата от цялата работа, преди да въобще да почнем, ако трябваше да запиша още една серия, защото цял отивам на работа, от това как изглежда Исус Христос в зададения момент и как е изглеждал в физическото си тяло. Те почнат му звънят, там интервюта, знаете в Америка как е, вярват ли, че рая съществува, той било, вярваш на сън, той си личиш, че вярва на сина, ама нали 4 годишно дете, може си измисля, няма че, както иде, накрая майката, която беше против, се показа така също като доста плътска жена, нали съответно, защото ние всички отделени от Бога, отделени от Исус Христос, неговия син, така, да бъда точно библейски, Библията пише, че аз съм лозата, вие сте пръчките, отделени от мене не може да сторите нищо, или отделени от мене вие може да ходите само на църква, е си мислите, че вярвате в мене. Също с филмът беше пратен с идеята, че ние те просто вярваме, обаче това, което вярваме за Исус Христос, дори като образ, то не е така. Нали, съответно човека си мисли, че ние сме някакви такива религиозни гюмета и вярвам по този начин. Аз всички тия картинки, дед на Исус ги показва тук, но за мен е ясно, че това са едни човешки измишления. Измишления, славянски тип Исус Христос, азиатски тип Исус Христос, никъде няма еврейски, юдейски или израелски тип Исус Христос, който да изглежда. За това може да се поговоря. Но, крайна сметка, майката и тя се обиди, след като сина е каза, че те са имали друго дете, което не се родило. Това беше нейната болка. Болката на тая църковната настоятелка беше сина и така нататък. И накрая, нали, от тя му звънят от радиото в ефир. Вие това, разкажете ни за сина си, той било на било. Той кайлати неделя в църквата. Църквата вече там всички са брани и той се е изпраскал. Извода на цялата работа е да ви го кажа, нали, ако гледате филма или ако сте били религиозно замътени, да набързо да ви върна в реалността. Вярвате ли, че раят съществува? Тоест рай, в който в дадения момент, ей сега тук както ви говоря, съществуват всички, които са умрели, които са в рая, в млади тела, без болести и така нататък. Там не се говори за това как попадаш в рая, т.е. трябва да си добър или лош човек, т.е. да имаш добри или лоши дела, или трябва да вярваш в изкупителната кръв на Исус Христос, който през цялото време също не е завятнато в този филм. И другия въпрос е дали един морски пехотинец също може да попадне в рая. Да, може Баумецо, ако той си вярва, той си носи службата човека. И така нататък, сега идея разваля идилията. Защото освен рая, както му се казва Хелън, има едно място, дето се казва Огненото езеро, и там попадат хора, които не вярват в Исус Христос. Но това е въпрос на други, видеота. Та, вярвате ли, че рая е реален? Той вика, да, аз вярвам, че рая е реален. Любовта, вярата, загрижеността, която ни избираме, вярвам, че моя син е видял рая. Обаче ние като хора често избираме ада, който е съмнението, страховете, това. И да, аз вярвам, че Бог е любов и любовта е това, което аз мога да дам, и почна да се прегръща църквата, всичко завърши с едни нормални човешки прегръдки, демек. Те са на толкова лошо ниво, деца века, че дори не се е прегрешил. Но така или иначе той не отговори дали вярва, че рая съществува сега, е тука веднага. Тоест дали вярва в духовното съществуване. Той го извъртя, че рая едва ли не е тука между нас, доброто и злото, и ние трябва да постъпваме добре. Типично захаросано, безстойностно за мен е изявление. Толкова успял да вярва човек, толкова, като ти не си преживял духовни неща. Как да вярваш в реалността, в духовната реалност? Тя духовната реалност, като е
наложиш тук върху нашата реалност с еденето и пиенето, тия 3-4 работа, ходенето на работа, гледането на телевизията и нататък, тя не се вързва. Тоест тя е, как да кажа, ирационална, тя е като някаква неоткъслечна, неотдалечена, ами изварена се едно от контекста, изглежда ти като шизофрения и параноя. Тоест всеки човек, който е преживял такова неща, трябва да запази в себе си спомена за тая реалност и да я съвмести и да знае, че тая физическата нашата реалност съществува заедно с другата. И да се стреми колкото се може по-често всеки път да ходи в тази духовна реалност, която се постига чрез молитва, хваление и поклонение на Бога, че усещаш Неговото присъствие. Така че там нямаше нито една дума за изкупителната кръв на Исус Христос, която би се очаквало от християнски филм. За мен то филм е средно забъркан шербет, парламаш, керо, тук от там, но може да накара някои хора, които посещават църквата и те по традиция инерция, да се замислят. Но няма да им предложи път за спасение. Имаше веднъж молене с молитвата Отче наш, когато бащата са моли там за един възрастен човек. Та имаше нещо като това, съжалявате ли за някакви неща в живота си, нали, следваме нещо като покаяние, съответно да се прави. Но не е точно класическото покаяние, такова каквото примерно аз го знам или го използвам, но айде, криво ляво. Така, Исус Христос, крайна сметка накрая, то момчето се опитва, описва, ама то колко да го пише, 4 годишно момче. Съответно каза, че Исус Христос е малкон, че в рая имало животни, че било много хубаво, ангелите пели, и така било, така било. Дали Исус Христос има кон? Значи в този случай, като ви го кажа по този начин, всъщност ви се представя, че той има някакво нещо като домашен кон, някаква градина. Сега, в откровението, за което ще говорим как Исус Христос изглежда в дания момент, пише, че той язди на бял кон, реален бял кон, и се връща заедно с облаците за втори път, второто пришествие, да съди живите и мъртвите, като са би с антихриста, армиите на антихрист, и именно е на бял кон. Само че там нямаше уточнение, просто че в рая има живот. Така, как изглежда Исус Христос за теб в днешно време, и твоя мозък ли е промит от всички тия картинки, които са плъзнали навсякъде, една с друга не се приличат, или са, както казвам, с славянизиран, европеизиран тип образ на Исус Христос, т.е. черти, или с иконичен апгрейд на Исус Христос, който за мен аз го характеризирам като така азиатски и средно-монголоиден тип, дори цвета на кожата му, али сега тия иконите си имат някакви правила, по които са рисуват светло-сенки и метло-сенки, али един тънък нос, али то е стилизирано, направено специално, то не е точно като реален портрет, там не са гони реалния портрет, там се гони някаква стилизация, али някакво, с едно свято рисуване, си не дръпнати очи, тъй било, не било, но тъй или иначе той е европеизиран тип, с което не искам да кажа, че древните израелци по времето на Исус Христос не са били европеизиран тип, но погледнете как изглежда един израелец. Ако говорим за черти, знаете как изглеждат израелците. Не е задължено да имат абсолютно светла кожа, може да имат и леко така мургава кожа. Това, което, нали, накрая бащата намери на лаптопа си, беше рисунката на това момиче от Литва, което го даваха в началото, и там Исус Христос е нарисуван като един тъй хубав мъж с една така поддържана брада, и косата му е тъй малко бухнала, малко е тъй седни, е тъй, нали, направено, но е художествен портрет и детето го разпозна, че това е Исус Христос. Сега
как е изглеждал Исус Христос в първата си мисия, така да кажа, на земята, в физическото си тяло, е едно нещо. Повечето картинки и икони показват, той е образ, или се е забило в главата, че това трябва да е Исус Христос. Но както и да е изглеждал Исус Христос, след възкресението той не е изглеждал така, защото има тогава ново, нетленно, възкресенско, сега е Великден, възкресението Христос, дали? Прославено тяло, което ще получи всеки един от вярващи в него, при първото възкресение, и всеки един от невярващи в него при второто възкресение, което е точно 1000 години след първото възкресение, т.е. нетленно тяло, прославено, космическо, айде ще го кажем, тяло, нетленно, което не се подчинява вече на законите и физиката на нашия свят. Така, както и да е изглеждал, когато е бил в Израел, е бил на около 33-35 години, когато са го убили на кръста, т.е. той е пожертвал себе си на кръста за изкупление от греховете. В дадения момент, след възкресението и след възнесението, той вече има това нетленно тяло, той изглежда по друг начин. И в Библията имаме абсолютно точно описание как той изглежда. Но мога да ви кажа, че така както той изглежда, вече никой, нито един художник няма да успее да го нарисува идентично с друг художник. Тоест, там вече нямаме нормален човешки образ на лицето му. Там е описано точно как е облечен, как изглежда, цвета на ръцете и на краката му, цвета на брадата му и на косата му, и как изглеждат очите му и гласа му. Това е. Имаме го написано, и това не е като в рисунката на това 8 годишно момиче от Литва, по действителен случай, както казват, която е била на 4 години, и няма нищо общо и с иконите, които сме виждали, няма нищо общо с картинките, които сме виждали, може би някои анимационни филмчета да се опитват да го представят, или някакви съвременни, ако има, нали, когато той се явява, знаете, когато се явява ангел или небесно същество, с което не искам да кажа, че Исус Христос е ангел, нито архангел, нито небесно същество, но принципно говорим, става дума винаги за огромна светлина и бяло, което тук на земята не присъства, т.е. все проникваща, все завладяваща светлина и бял цвят, който тук не присъства. Имаме го описан при преображението Господне, там на една плена, когато той се преобразява пред тях, и там е описано, че той, дрехите му стават бели като такова бяло, което нито един белач на земята не може да избели. Това е набора от описания на евангелиста и това, което са видяли Петър, Яков и Йоан, които са били с него на планината на преображението. Тоест, вида му, когато влезе едно замоли в духовния свят, става съвсем лъскав, съвсем бляскав. Така че вида му след възкресението е абсолютно още по-бляскав. То няма как да го нарисуваш. Как може да нарисуваш някой, който и брадата му, и косата му са абсолютно бели, изкрящо бели, което означава някаква силна светлина. Едва ли ще се виждат отделните косми. Очите му са като огнен пламък. Като огнен пламък, като някакви лазери ли трябва да бъде, нали, някакво свръхестествено. Лицето му е като слънцето в силата си. Ръцете и нозете му са като лъскава мед, лъскав бронз, или месинг, да речем. Облечен с дълга дреха, горе долу до под коленети, и през гърдите опасан с златен пояс, на който не е известно дали има някакви инкрустирани работи, дали има разни емблеми.
и така нататък. И гласа му е като глас на много води, съответно той ходи между 7 светилника, които са 7-те църкви и има 7 звезди в десницата си и така нататък. Това е образа, който ни е предоставил Иоанн по време на неговия апокалипсис, неговото видение, и за мен това е образа на Исус Христос. Аз съм правил видеота, с които оборвам образа на Исус Христос, който примерно пророчицата на адвентисти от седмия ден, тъй наречените съботяни, описва Исус Христос. За мен това е канона, как той изглежда. А как е изглеждал преди това, мога набързо да ви кажа, имам още 2-3 минути, да не дърпам видеото, защото може да стане много интересно сега, ако го подкарам. Трябва да изглежда като един традиционен евреин от онова време, т.е. със смугло лице, може би но само да е малко по-голям. Брадата в никакъв случай не е поддържана, никакъв случай не може да има катинар, ще трябва да е разцяла свободно, т.е. един 33 годишен мъж, който е бил доста здрав, защото е работил дърводелец. Като дърводелец, брадата му трябва да е била дълга тук, не поддържана, не се поддържат брадите, не се режат, не се подрязват, не се постригват според закона на Моисей. Косата му трябва да е била къса, не както те го представят като хипар, с поддържана брадичка, такова нещо няма. И е тук един са бакенбарите, трябва да има и ние такива финтифлюшки, и ние такива масурчета, които ги имат. Защото още от време, но, нали, те са се опитвали да спазват по своему разбиране закона на Моисей, да не стрижиш краища на брадата си, като под краища са разбирани тук отдолу под чението, дето и мустаците, и горе, дето брадата почва, всъщност дето косата свършва и се слива с брадата, тия масурчета, които ги оставят, те се опитват дословно да пазят тая заповед на Моисей, и затова се получават тези масурчета. С две думи, те като брадата не я стрижат, а стрижат само тук косата, т.е. постригват, те са ходили с къси коси, не са ходили с дълги коси, както сме свикнали да го виждаме в икони и картинки и т.н. Тук е, съответно се получава част от косата, която расте, тъй като те не са знали къде почва косата, къде почва брадата, са страхували, по човешки са оставили тези лебакенбарди. С две думи, по тая логика, той трябва, ако баща му и майка му са били традиционни евреи, които са били от племето на Юда, от Давидовото потомство, на тези 30 няколко години той трябва да има от тези бакенбарди. Вие не сте свикнали, не е популярен образа на Исус Христос като евреин, и си смятаме, че Исус Христос е християнин, Исус Христос е българин, някой смята, че е американец и т.н. Всеки си го приравнил към своята си култура, което е абсолютно неправилно. Тоест, ако той е изглеждал така, с черна коса, нали, някакъв тъмен вид коса, с тъмни очи, защото детето казва в той, че очите му били синьо-зелени, което няма как да е, защото Иоанн го е видял, че очите му са като огнен пламък, т.е. става дума за нетленно прославено тяло, в което нашите човешки представи не играят никаква роля, никакво значение. И аз не бих вярвал, не бих се доверявал на това. Но да речем, в плътското си тяло, като е бил, горе-долу трябва да изглежда, казвам ви, един здрав мъж, дърводелец, трябва да е бил як поне в ръцете, защото е бачкал тежък физически труд, от малък помагал на баща си съответно. И за да може да носи кръст си, трябва да е бил доста здрав. Съответно, издържава доста наказания и бой, не е бил хилов, което искам да ви кажа. И трябва да изглежда като класически израелец с тези финтифлюшки. Тук, освен това, той е бил като рави, учител. Означава, че това вече имаме малко едно такова поставяне на висота. Закъснявам. Трябва да влизам вече. С тъмна черна коса, но само ще е бил по-голям или малко по-голям, тук, нали, гърба, знаете, както израелтяните. Не казвам, че това абсолютно трябва да е така, но една представа, само за да видите една конфронтация на християнския образ на Исус Христос, славянския, азиатския и с тези стилизирани черти, че няма нищо общо. Косата му трябва да е била задължително къса. Тук трябва да има финтифлюшки и да изглежда като един класически евреин от това време, с брада, която не е поддържана. Тоест, оставя да расте свободно за 30-35 години. Това е положението.
Това е положението, което аз виждам. Сега, дългата коса, не бъркайте с това, че тя му са казали Исус Христос от Назарет, че се нарече Назоре и така нататък, защото той вино е пиел и оцет е ползвал. Ако искаш да бъдеш назарянин, т.е. Назоре е посветен на Господа, там се поддържа това, че през целия си живот не пиеш вино или спиртно питие и косата не се постригва. Имаме пример за такъв човек, който е Самсон, който е имал посветена на Бога коса, която е била силата му и тя е била сплитана на плитки. И за в Новия Завет за Йоан Кръстител, който се пада братовчет на Исус Христос, е 6 месеца по-млад. Той е човека, който е с дългата коса. Той е човека, който вино и спиртно питие не е. Тоест, Назорея или посетение на Господа е братовчет, но не самия Исус Христос. Така че Назарянин на Исус Христос, Назорей, Назарянин, става дума, защото е от Назарет, тъй като той е ползвал вино, щом ползваш вино, съответно ти не си класическия Назорей, както е според Стария Завет. Ох, бал, месо, ти ме обърка, аз тък му в козунака бях награбил, и ей гона, ти ми разби и вярата, и Исусеца, и всичкото тък му се вярвах. Не, това е истината.